Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешното видео, където с Бай Монстъра ще правим реакция, защото доста време не сме го правили. Но преди да започнем, имаме да теглим победител на една ето такава мишка. Така че отиваме да вземем видеото, в което направихме раздаването. Ето го и него, копираме линка, поставяме го, след което зареждаме всички коментари и ще разберем кой от вас ще спечели такава мишка. А преди обаче това да се случи, не забравяйте, че ако искате още подобни епизоди, изчупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така далеч това не е последното раздаване, така че очаквайте още. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А коментарите са заредени и е време да разберем кой ще спечели. Само че трябваше да натисна тук отдолу. Ще трябва да изчакам отново да заредят. А, готови сме, така. Натискаме и победителят е Цветелина Тодорова. С коментарът си браво, беше поне малко полезен, нямам идея във връзка на какво е написала това. Опирам си ето този линк, защото ще ми трябва. А това е нейният YouTube профил. Ето тук ще й пиша. Така че, ако гледаш това видео, тук ще ти пиша, за да си дадеш имейла. Опаля, готови сме, пускам и съобщението и чакам да ми отговориш. А сега, хора, ви пожелавам приятно гледане. Имам една идея. Еми, айде, казвай, какво чакаш. Така. Идеята ми е следната, искам в чата да напишат. Стой, Шкембе. Стига си, ао, Шкембе, бе! Брат, опитай се, че отгоре ми влезе люто в крилото гър. Къде ти е влязло? В крилото гър. В кое? Тапунге! Къде не се чува. В кривото гърло. Не бе, в майка ти. Какво е кривото гърло? Треснах си бюрото заради тебе за малко да го разсипа на всичкото отгоре. Млъкни малко, бе. Ама къде ти влезе? Ало? Жив ли си? Я си включи камерата да ти има в клипа. Нали знаеш, че в момента съм я махнал? Изчакай малко, бе! Жив ли си? Не. Само лед вече няма да... Не мога да дишам през носа си. Искаш ли другия месец да ми дойдеш на гости и да направим видео? Да. На което видео ще правим лайфхакове, които в интернет ги има и ще ги тестваме. Предварително трябва да ми покажеш какви са лайфхаковете и може да се съгласи. Добре, просто ще дойдеш и ще видим. Може. Монстъре, пробай така да си намериш приятелка. Хвърли някоя котка, маре от 14-ти етаж. Ето, за това не хвърля път. VR. Е, това е с PlayStation. Защо са контролерите някакви като коледни лампочки? Защото светят. Тази сега сигурно ще щупи телевизора. А, тая игра май съм я играл и аз. Мале горкото дете! Тя ще падне върху него, със сигурност. А това е бабичка. Абе, там! Когато забравиш, че реалността не е такава. Мале, как се хвърли! Оле, боже. Е, добре, виж сега, по принцип наистина не си личеше, че има стъкло там. И аз си мисля, че е отворено. А, това е монстъра. Да, ще се сипе тортите. Абе... Как може така, бе, човек? Не... Чакай, че я гледам. Щеше да си я изяде, без да я пъкате в устата. Тя може би и са... Маре, тази като Мишелин. Аз не знам тази рокля как не се късели по това. Явно е качествена. Риброня.
ще щупят калниците и бронята и всичко. А, така, върни го там, върни го там. Няма проблем. А, това какво трябва да е? Такова, дето прави шоколад по принцип, май. Дето шоколадо хунта, май. Да, да, я това си мисля. Че го е направил, май, с брашно или с сиране, не дигнеш кашкал, не мога да прецени. Гай, спри го, пич! Майко! Размята го навсякъде! Ма защо не го спира? Това е кашкавален компания на някакъв. Ей, палачинки, ще обърне палача. Човек, ти стреснах се! Това е вряло! Да. А, да, остави палачинки, ще ядеш сигурно. Пудинг? А, маааа! О, леле! Майко! Добре, това не беше пудинг. Поготвим. А, това не е кокошка, това е пуйка! Абе, той е с козината или ми е почерняла? Не знам, мисля, че е оставил за 24 часа вътре. Майко мила, въглен! О, не, не, не. Върни го, веднага го върни. Е, това я раздава ми се. Този човек знае, че се опитва да се вкара във форма. Стримърка на улицата, какво ще направи? Приключи стрима! Още един VR играч. Танцува! Бокс. Та някаква боксова игра. Мале, е, Зако, не щупи нещо! Виждам много-много статуйки отпреди, които ще щупи. О, да! Как му е там да слушиш толкова много порцеланови предмети? Ай, корабе, а така не, камарото да се подпали, моля те. Ами... Аха! О, айде, айде! Задната броя ще вземи. Дали ще успее да го хване? Не. Рип. Е, ще отиде в нивите. He gonna try to fly it through my car. О, дронче! Няма да се получи. Ще опитва го щупи. Се да... Опитва се да мине през колата с дрона. Ще разсипе кафето. Е, виж, стана му като украшение за... Какво стана, бе? Ча ме стресна, мен. Стресна се от обицата си. О, брат! Не може да... Не може да си толкова... Брах ли е? Мъъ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 
Да. Айде върху телефона, отиде повечето. Абе, дай му яденето и ще се махне. Бога, кръсто, рип телефон. Не ми кажеш, че ще скочиш за телефона си, той вече е мъртъв. Еми, отчаян опит. Какво толкова имаш в този телефон? По принцип, не знам дали знаеш, ама хард дисковете на компютрите са водоустойчиви. Дори да се потопят под вода, информацията се запазва, така че... Не знам дали при телефоните е така. Не знам, въобще не съм изпитал телефон във водачи да знам. Мале ще ми скипи, нещо сади, ако лъвне. Преси си да хване една пастъра. По-скоро пастърата на телефон. Взе го. И сега ще падна обратно, нали, цялата. Не мога да се качи. Надявах се да падне. Айде! Добре, защо по-скоро го направят? Е, това са жени! Е, това са жени, брат! Е, виж, винаги телевизора мога да се окаже достойчив някак си. Плаваше, като кора беше. О, биричка. Ааа, ще си чук ли сте? Ааа, той чака. Браво, браво! Така ти се пада, защото това не е Nokia. Точно така! А, нещо има вътре. Ще скочи! Ще скочи! Къде ли си? Катечка, ние! Годзиле! Ела! Планко сио! Марда! Марда! Оле, майко! Лео!
Той ще прескочи в хрена, бе, човек, майко. С лопата! Как чупи лопатата? И бирата и лопатата. Е, можеш отдолу да пиеш бирата. Да. Когато гониш метрото. Представи си монстър е в такъв блок да живееш правен от тия. Че в канализацията, брат, или под мост. А, да пропадне всичко! Не, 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 не под блока. Някакъв рандом мост. Ай! Абе, тъпи си отич. Е, виж. I'm blue. Ба. Е, виж, така изглежда по-добре. Така мяза на викинг. Оп, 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 а той пиян ли е, бе? Ще чакаш да отиде трезъв на работа. По трезъв. Принцип да. Да, това е строител, Гоша строителя. А така се опацата под пъй. После се чудиме защо в България толкова бавно стават строежите. Ам, добре. Какво се случва? Когато виж само на въже. Какво ще удари с пръчката ни? Не, ми много добра идея. Да, това ще направи. Браво! Идеално ми спомня на работа. Пиян човек може и да... И долу в десния го пише Русфиш. Отново руснаци. Да, дето си личи, ама... Пияните хора може да плуват. Така като гледам, не. Трябва да се напия и да скочим в басейн. Ще обърне лодката. Моля да обърни лодката. А, какво е това? Царица? Кукуруз? Айде, топъл пресен кукуруз! А, айде! И трактора замина. Е. Леле! О, не! Е, виж, сега имаш повече място за кукуруз. Леле, това ще падне! А. Той е какво пробива? Слухай! Ама защо? Не знам. Това въобще май не е такова, което трябва да го правиш. Тази машина определено не е направена за това. Той е разшири толкова с много тази дупка, че... Ама тази машина въобще е направена не е за това, това не знам какво е. Не знам. Добре, по-скоро импро... Това е бор машина, той импровизира! Ама това защо е толкова дебело? Аааа, защото явно няма такава бугия. Мале, мале, той засипа всичко. Ма той ще... Той ще чупи бор машина. Аааа, какво бори? Да, той гаси. Защо гаси? Стъл? Майко! Тома, умели! И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.